Въпрос. Националният отбор и неговото бъдеще. Какво мислиш ти, как да се отлепи от това долу, което е 20 години вече? Ами как да се отлепи? Надали има някой, който може да отговори точно. За да се отлепи, трябва да се върнем малко назад, да видим как са постигнати успехите. Успехите в българския футбол са постигнати, когато имаше силна продукция от много центрове в България. Силна, много силна. Говоря на времето, вие сте много млади, имаше един турнир Тодор Горчев. Имаше младежки национален отбор, който беше много силен. За да се подготвят тия младежи, имаше хора, които това беше една любилня, които ги отглеждаха такива треньори, които аз говоря и за себе си, как са ме гледали, как са ме възпитавали. Така бяха всички футболисти. Тоест да се връщаме назад и да видим как са подготвени. Както и Ицо да питате, и Бълъков, и